Петка, Василка, Йорданка, Нина, Стоянка, Мика, Гроска, Йорданка, Лиляна, още една Лиляна, Василка и Живка, които ни запяват заедно Орех се с листе развива. Ще бъде лицето пред микрофона за главиница. А какво и как ще ни разкаже за малкото време? Не знам, че все търсим времето за многото песни. Чувате ги как пеят. Едва ли е необходимо да ги хвалим пък толкова много. По-скоро трябва да съжаляваме за това, че не ни остава време да ни изпеят повече песни. Те ще дойдат през новата година. Нали така, Вас? Да. Ние, жените от дамската фолклорна група Медени звънчета, идваме от малкото тракийско селце, Главиница, намиращо се в непосредствена близост до град Пазарджик, на юг от Родопите. До 1934 година то се е наричало Башикарово, а след това преименувано в село Главиница. При последното преброяване през 2001 година селото наброявало 2630 души. За културното развитие на селото немалка роля е изиграло и до сега допринася читалище Пробуда. Създават се и се изявяват танцови и певчески състави. Тук израснаха и народните певици от семейство Чикови. Между нас е солистката на държавния ансамбъл. Янка Чикова Атмаджова, която е солистка на държавния ансамбъл за народни песни и танци. Организираме и проучваме различни традиционни празници и обичаи, които са очаквани с голям интерес, особено коледните и празниците кутерите, джамали на 7 януари Иванов ден. Кутерска маска, символ на празника, подаряваме на вашето предаване, за да ви пази от зли сили. Ето. Камери, внимание! Моля, видяхте ли до момента? Аз как не съм забелязала, като влязахме в студиото, че тя трябва да е окачена тук още от самото начало. Май, че така трябва да стои през всичките дни на новата година, Христина. Благодарим ви! Благодарим ви, скъпи наш! От доста години имаме и пенсионерски клуб, а преди 2 години сформирахме и певческа група. Всички жени на групата са пенсионерки.
Поддържаме домакинството, работим в градините, гледаме внуци и правнуци, а дойде ли празник, обличаме народните носи, закичваме косите с цвете и пеем за удоволствие, без да търсим изява, блясък или слава. И затова сега веднага ни запявате Вълко, мори, вълко.